Здравейте, драги зрители! Вие сте с предаването Феномена Странджа. Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на 6 февруари, освобождението на град Бургас от турско робство. Наши гости в предаването са господин Георги Дражев, председател на движение Антимафия. Здравейте, господин Дражев. Здравейте. Наш гост е също Пеньо Костадинов, доктор по философия. Добре вечер. И господин Станимир Баев, заместник директор на профилирана природо-математическа гимназия град Бургас. Да. С няколко думи, днес се навършват 139 години с освобождението на град Бургас. Темата смятам, че се заслужава, защото всички ние сме от Бургас и всички ние обичаме родния си град. Господин Дражев, за вас този празничен ден какво представлява? Точно преди малко тук с колегата коментирахме, че няма чисто исторически теми. И този празник си е празник в крайна сметка на българската държавност, защото на този ден, де-факто, една от стъпките, които се случват, е стъпало към българската държавност. България се възражда като суверенна държава, защото освобождението от турско робство създава тези предпоставки. Има нови зависимости, има нови възможности. Непрекъснато времето ни поставя в нови предизвикателства. Кои са ни приятели, кои са ни врагове. Но непрекъснато стоят и философските въпроси. Крайна сметка, ние българи ли сме или нечи и други слуги? Дали сме суверенна или колониална държава? И ми се иска много българина да цени стъпките към държавността и празниците, които са набелязани от историята, да се бори непрекъснато, за да възстановява свободите си, защото демократичните свободи не започват от 10 ноември 1989 година, те започват от момента, в който всъщност съществува държавност. Да. Господин Костадинов, за вас, 6 февруари. За Бургас това е една наистина светла дата, която вече 139 години ни напомня за едно събитие, свързано с един братски славянски народ, дата, на която трябва да отдадем почет преди всичко на загиналите руски, финландски, румънски, сръбски войни за свободата на България. Една дата, която е вълнуваща поради факта, че това освобождение не е дошло даром, а е с кръвта на много-много загинали брати руси. Спомнете си на Берлинския конгрес Бисмарк, който казва, че България не заслужава кости на нито един померански гренадир. Русия даде почти 100 000 живота за освобождението на България и ми се иска това нещо да не бъде забравено, да не бъде пренебрегвано във времето. Ние бяхме свидетели до преди 30 години на едно свръх така представяне на войната като едва ли не една хуманитарна акция, благотворителна акция. Сега обаче пък виждаме другата крайност. Тази война се представя едва някаква наказателна операция, като някаква окупационна войска, която е дошла. Тоест, във времето ставаме свидетели на крайности и на доста такива антиномични оценки на това наистина значимо събитие. Би трябвало да намерим средата. Тя е първо почет и признателност, както казах, към братския руски народ. И разбира се, най-важното, съзнанието, че тая свобода не е дадена даром, че това, което се случва в модерния свят, за съжаление, като че ли повтаря тези неща от преди 130 години. Виждаме, че като че ли пак се възражда войната между кръста и полумесец. Пак започва да става актуален въпроса за България, която едва ли не има опасност да се превърне в турска провинция. За това, че ние трябва да имаме отбранителна мощ, за това, че ние трябва да имаме ясна и точно добре формирана граница, за това, че ние трябва да укрепваме нашата държавност, създадена преди 139 години. Защото
е дата, която е пълна с мисли и с теми, които будят размисъл. И предполагам, че в хода на разговора ще... Да. Кажи ми някои исторически факти за самия град Бургас, защото това е важно. Господин Боев, за вас 6 февруари. Аз определям тази дата като много важна за историята на града и като начало на създаване на българската държавност. Още повече, че ден след освобождението на града се създава и първата управа в Бургас, което е всъщност много показателно за... Да, е с първият кмет Нико Попов. Нико Попов, да. Да. Така че от тази гледна точка събитието е с много висока стойност. Отделно, че това е част от една война, която ние наричаме освободителна, каквато е, и която във времето повдига много въпроси, които в един или друг аспект са разглеждани от една или от друга позиция. Конюнктурата на различни политически влияния, но общо взето в съзнанието на народа останало като една добра война, доколкото войната, нали, може да бъде добра. От тази гледна точка смятам, че това е забележително събитие. Тук си прав и аз ще кажа, че наистина всеки трябва да тълкува войната както си иска, но в случая тя за България е освободителна. Наистина, вярно е, че войските, които се разполагат в тази част, в югоизточната част на Балканския полуостров, където са Поморие, Несебър, Бургас, Созопол, също така Карлобат, Българово, имат за цел да спрат дебаркирането евентуално на турски кораби, но по принцип това е освобождение за Бургас. В този контекст, господин Дражев, как го мислите ви? Дали ни трябва наистина да се разделят двете неща? Каква е за нас войната? Каква е била за тогавашното царско правителство? Не. Не бива да се издребнява, е моето мнение, защото нека професионалните историци да разискват и да разсъждават по тая тема. Аз лично смятам, че народа и българите трябва да оценят тази война точно по стойности, което донася. Тоест, ако възстановява всъщност държавността на българите, значи тя е освободителна война. Да не говорим, че това е един процес, който започва много преди самата война, и този процес е свързан с юнашките дружества, спортните дружества, Априлското въстание, създаването на една българска буржуазия, интелигенция, още в рамките на Османската империя, което съвсем закономерно довежда и до това освобождение. Да не говорим, че за тази война застава и прогресивната западноевропейска общественост, руската общественост. Естествено, всяка една империя и всяка една държава преследва своите цели, но в случая ние трябва да гледаме на тази война като на освободителна, защото тя донася възстановяване на държавността. Бургас е стратегическо място. При всички случаи е имало такива разчети стратегически в едни военни действия, но аз пак повтарям, че ние като бургазли трябва да сме радостни, да се гордеем и да честваме тази дата, защото признателността е част от историята, но тя е част от държавността и част от възпитаването в определени ценности. Ценностите днес са това, което липсва. Нашия народ всъщност се останат без ценности. Православието не можа да възстанови своето място в съзнанието на хората. Държавността не можа да възстанови Никъде своето не място. В православието, защото е натикано в момента не, не, не. Аз говоря по принцип, че всъщност уж, нали, при комунизма православието беше натикано в ъгъла и се очакваше, че уж ще се върне обратно. Не, говоря, че няма. Тоест не може да бъдат възстановени тези ценности явно по механичен път, но държавността с своите ценности, които тя носи, може лесно да възстанови признателността, уважението, саможертвата и това са естествените, изконните човешки ценности. Аз лично смятам, че не бива да се забравя това, което колегата каза. Наистина, тие стотици хиляди жертви на братския руски народ,
Ние сме дали много на Русия, както и Русия е дала много на българския народ. Точно за това е, защото има много хора, господин Костадинов, които тълкуват тези неща и то повратно. Например, един наш колега, няма да му казвам името, твърдеше, че Русия е дала само 11 000 жертви. Само 11 000, дори и само 11 да са били, това са жертви. И както искат да го тълкуват, руският народ тръгва за освобождението на България. И трябва ли да се мисли в такава посока, че това са само едни военни действия? Вече спора за жертвите се води вече почти 50 години, но има архиви, които съвсем точно казват, точно убитите по време на войната. Това е наистина много кръвава война. Убитите по време на войната са около 30 000, но от рани и от травми умират още 80 хиляди. Да, и от болести. Тоест, това има и холера. И почти 100 хиляди са жертвите от война. Това е една много тежка война, при това с доста грешки, за съжаление, на руското командване, особено около Плевен, където се дават доста безсмислени жертви. Но така или иначе, падането на Плевен отключва развоя на войната и това дава възможност и на... Нека да кажем все пак няколко думи за датата, защото все пак това е свързано с Бургас. Дава възможност на тогава младия и красив полковник Александър Лермонтов с един отряд да превземат, те първо превземат Карнобат. Турците съвсем не са оставили нещата така, както се представят. Едва ли не един парадия марш към Бургас. Напротив, те пращат един отряд с татарин начело, даже е запазно името му, Ахмед Геней се казва, който обаче още в тази битка, която се завързва покрай Карнобат, загива. И това дава възможност да се изтеглят войските към Бургас. Всъщност има един отряд, който е разузнавателен, с запазено името с капитан Кукс, който пристига, вижда нещата тук, защото Бургас има огромно и тогава стратегическо значение, голямо пристанище, много храни в складовете. Всъщност влизат четири роти. Четири роти пехота. Не чак толкова голяма войската. Две оръдия и един взвод драгуни, един взвод хусари. Шанс е, че турците се отказват от съпротива, въпреки че малко след това пращат кораб. Това дава възможност наистина да бъдат посрещнати много тържествено. Има запазени спомени на генерал Лермонтов за това нещо. Трима консули има. Австрийският консул дава ключовите за... Аз разказвам истории, които съм чел от Бог да го прости, Янко Кремечиев, който имаше доста публикации по тази тема. Беше директор на музея. Дават ключовете за складовете, където има около 80 тона зърно, усолено месо, въглища. И това, сега това дали измислица, не знам, но това дава веднага контрареакция. Два броненосца английски идват, според Янко Кремечиев, но изглежда се отказват да атакуват, защото общо взето войната е така договорена между великите сили. Знаете, че всъщност Русия е най-така валата от цялата тая война, защото тя от войната спечелва част от Бесарабия и няколко крепости в Кавказ, където е другия фронт. Да, това е втория фронт. Англия получава Кипър. Това е наистина перла. Румъния получава независимостта. Австро-Унгария получава Босна. Сърбия, Австро-Унгария е абсолютен, абсолютен триумфатор. Да. Босна и Херцеговина. Сърбия получава тези ниш и тези покрайнини, които вечно са в спор между България и Сърбия. Така че значи в формата на нашия мил Бургас, което тогава е около 3000 души, този ден е щастлив, защото те са страхували, че ще има отмъщение на Башибозук, на турски бъд. Извинете, че я прекъсвам. Да. Значи в Българово и в Карнобат има кланета. Да, именно. Нека да ни, кажа, да, ни точно, обяснява, да, че да, толкова е точно, било да, без никакви жертви. 400 човека са изкланили в Българово. Точно така е. На четвърти. И това, че мисията е била доста важна от гледна точка на значението на пристанището, от гледна точка на тая близост с Истанбул, че не случайно полковника става тук, получава лампази генералски. Те го произвеждат в генерал Лермонтов, да, който точно, е племенник на прочутия Лермонтов.
Много може да говорим за тази война, която действително е така, за нашия народ, за Третото българско царство е основополагащо. Господин Баев, вие все пак сте историк. След това изчерпателно изложение на господин Костадинов. Само искам да отбележа, че тъй като събитията по това време се развиват далеч от Бургас и са свързани с Одринските преговори, тази територия остава територия, която е заплашена от навези на отстъпващи турски войски, предимно от черкези, татари. Това е от Шумен, Варна си остават все пак. Така че значението на събитието е много голямо. Друг е факта, че докато в Българово и в Карнобат, нали, нещата са доста по-тежки, в Бургас няма жертви. Но все пак дава едно спокойствие. Самия факт, че на следващия ден турски броненосец се опитва да навлезе в Бургаския залив, и фактът, че още на следващия ден Лермонтов тръгва към Несебър, за да отблъсне, за да отблъсне набези, показва, че далеч не е съвсем безопасно и за населението. И стойността на този факт исторически от тази гледна точка е много голяма. По отношение на войната, аз искам само да кажа нещо, тъй като тази война е по-особена от всички други. Тя е десета поредна между Русия и Османската империя. Тя е война на духа. За мен, нали? Това е моето мнение, да. Защото в самото руско общество известни руски писатели, като Достоевски. Това е времето, когато се развива и в апогея си е панславизма. Значи Достоевски на няколко пъти в своите писания обръща внимание на освободителната роля на тази война и на това, че православието трябва да бъде освободено. Сега не мога да цитирам точно, нали, текста, в който той казва, че Русия трябва да направи в името на справедливостта всичко възможно да освободи братските славянски народи, православни. И тук се сблъсква тезата с, според мен, един исторически комплекс за това доколко трябва да бъдем признателни и всъщност се сблъскват тезите за русофилството и русофобството. Това е друга теза на Достоевски, която още 1877 година той пише, нали, че... Това е още преди започването на войната. Преди започването на войната. И тези думи са пророчески, нали, че народите, които бъдат освободени, по-вероятно е да по някакъв начин, нали, да изявят своето русофобство, отколкото чиста признателност. Казвам го, защото този исторически комплекс се състои в това, че се сблъскват две тези. От една страна признателният български народ в по-голямата си част и, другото мнение, хората са русофили, и другото мнение на хора, които застъпват тезата, че зад тази война, за целите на Русия стоят далеч по-сериозни неща, като интереси. И тази част се определя по-скоро като по-мислено зряла, от гледна точка на това, че търси причинно-следствената връзка, доколкото тя има. Самия факт, че след освобождението на толкова православни народи няма никакво нито мисъл за присъединяване на територии, нито във Влашко, нито в Гърция, в България, показва, че тезата за така наречената задунайска губерния просто е някаква теза или мит. Абсолютно съм съгласен с вас, защото, например, както трябва да се говори за панславянизма, нали, че възниква като идея, значи до тогава има Османска империя, включително до 1913 година. И много често, аз, например, лично питам, защо трябва да бъде руско-турска освободителна война? Наистина трябва да бъде руско-османска освободителна война и това не ли е пантурцизма, който е наложен в момента, господин Дражев, и налагането на исляма като
модел, който трябва да бъде наложен в България? Вижте, моята теза специално в тази област е, че исляма тръгва да тържествува, защото глобалният интерес на международните монополи е да изтрие от съзнанието на хората лозунга на Френската революция за равенство, братство и свобода. Ислям означава покорство. Това е което искат всъщност. Покорство в народите и примирение към неравенството, което трябва да съществува. Защото стъпка по стъпка народите, особено християнските народи, успяха да се извоюват една ценностна система, която всъщност къде в по-малка, но къде в по-голяма степен потвърди тези ценности за равенство, братство и свобода. Вчера водих спор така и закачка. В Англия, например, лекарствата са безплатни. Комунизъм ли е според вас това? Капитализъм ли? В повечето страни на Европа социалните придобивки са такива сериозни, каквито социалистическата държава не можеше да осигури. Социализъм ли е там? Или е капитализъм? И оттам идва интересното съждение. Какво правят имигрантите? Що не остават в България? Що не искат да са в България? Искат в така наречените социални държави или бих ги нарекал социалистически държави да течат в Западна Европа, където има големи социални придобивки. Тоест, логиката в случая е малко по-различна. Не е русофилство, русофобство, а е борба всъщност за преразпределение на територии и една борба на транснационалните монополи за неравенство, и то много сериозно неравенство. Аз няма да влизам в дебати, защото доколкото аз си спомням, английската кралица дава много често документи на всички бандити, т.е. извинявайте, на пирати, у които им опрощава, ако дадат 50% от заграбеното. Но това е друга тема. Не само. И където забият знамето на английската империя, защото така се завладяват нови територии. Общо взето така тръгва и завладяването на Америка. Господин и Филип, на Африка. Да. Според вас, как трябва да тълкуваме, че Русия, която дава толкова жертви, а ни няма толкова много облаги, защото по принцип нещата на Русия е да влезе в Константинопол, за което аз също смятам, че е правилно. Все пак Англия застава на стената на Османската империя и винаги тя защитава Османската империя. Той защитава един вид исляма. Днеска ние виждаме нещо подобно. Тя може ли да ни е приятел, а пък Русия да ни е враг? В момента наш съюзник е преди и след Брекзита, Великобритания, не Русия, това е друга тема, но нека да се върнем към 19 век и войната. Колегата много точно спомена пророчествата на великия Достоевски, който има много силно отношение към тази война и който също предвижда тази хипотетична неблагодарност, на която участи сега сме свидетели, но което точно в дневник на писателя няколко пъти споменава, че какво правим ние на Балканите, ако ние не превземем Агия София, ако ние не вдигнем кръста на Света София. Всъщност, тази тема за възстановяването на християнството в столицата на Византия, в Цариград, Константинопол, е актуална и сега. Тя като че ли се превръща в геостратегическа цел на Путин и на днешна Русия, тъй като за Русия Византия е нещо много съществено. Русия се изживява като Трети Рим, като продължение на Византийската империя и кръста над Света София е нещо супер важно в емоционален, в духовен и в геостратегически план за тогавашна Русия и за днешна Русия. Тогавашна Русия, която се съвзема след катастрофата от Кримската война в 1856 година и всъщност много от сегашните русофоби, хората, които обесценяват значението на тази война, показват документите, които е имало договорки между граф Шувалов и Солсбъри, английския, да го наречем, външен министър, относно подялбата на Османската империя. Като това като че ли се изтъква като аргумент за едни предварителни нечестни договорки и обесценяване на
Сан-Стефанския договор, като по-скоро един пропаганден акт от страна на Русия. Аз само ще извиняйте, че го прекъсвам, но английските, т.е. армия, има военно-морска армия и в Средиземно и в Мраморно море. Точно. Една част от които влизат и в Черно море. И не случайно. И как тогава ще кажем, че има такова споразумение и примерно Русия е лошата, а пък братска Англия е нашата. Споразумението третира много точно българските граници и територията на България, както всъщност е продължение на един опит, тъй като нито една балканска страна не е освободена самостоятелно. За Гърция знаем, за Сърбия също. Тоест, винаги има една намеса международна и винаги има една намеса на Русия, която в случая с България може би най-много кръв се пролива за България. Да. И това е естествено, защото България е най-близко до центъра на империята. Ние сме тук на 200 км. И казвам всичко това, защото мнозина смята, че Берлинския конгрес е този, който слага началото на България, а не Сан-Стефанския договор. Нещо, което аз изцяло не приемам. Но така или иначе, Берлинския конгрес показва, че Западът е абсолютно, както тогава и сега, решаващ в взимането на такива държавотворчески решения. И в случая Русия отстъпва или по-скоро приема. Тя е принудена, значи. Принудена, да. Но пак се появяват две Българи. Всъщност идеята да насякъде да се отвоява е стара британска идея. И просто голям шанс, че толкова бързо, буквално 5 години след това, ние успяваме да унищожим или да погълним едната, втората, така да скажем. И да ще имаме граница тук и щяхме да бъдем Румелия. И все още, както господин Дражев каза, все още нямаме държавност. Защото 1908 година човек е независимостта на България. Да, все още ние до 1908 година сме зависими. Но така или иначе Русия безспорно преследва своите исторически интереси. Те са проливите, разбира се. И мечтата, идеята за възстановяване на християнството в Византия. Тоест, все пак отвоюването на Гърция е нещо, което дава надежди тогава, а сега виждам, че още повече, защото видяхте, че Путин е първият след византийски император, който седна в Света гора на трон, да. На който се стояли византийските императори. Батон. И като че ли Западът до някъде ме се струва, че ще бъде склонен да даде някакви, говоря за едно не чак толкова далечно бъдеще, да даде някакъв бонус на Русия, тъй като в крайна сметка тя има върху много малки територии претенции. И Балканите е една от тази сигурна територия, където претенциите са доста големи. Значи, в продължение на всички тези мисли, които господин Беев, все пак, в момента днес продължава битката, ако я принесем в духовността, т.е. битка между православието и исляма, най-вече. Защото гледаме, че Западна Европа, където са там повечето паписти и протестанти, не водят тази война, каквато се води тук. Аз искам само да вметна нещо в думите на господин Костадинов. Англия участва единствено с една малка част от английска армия на Малта. И това е всъщност участието въобще в тази война. Но нека да обърнем внимание, че... Да обърнем внимание, че това е време, в което има две големи империи, които са като скачени съдове. Това е Австро-Унгария. От една страна е Османската империя. Тоест, ако едната се разпадне, това показва разпада и на другата, което се случва. Но като събитие, факт е, че след Берлинския договор, в продължение на 30 години, в Европа не се водят войни и няма нито една промяна на граници, с изключение на Съединението. Да. Така че самия факт показва голямото значение на тази война. И отделно трябва да отчитаме, нали, икономическото развитие на европейските държави, тъй като се наблюдава изключителен икономически подем. И в тази връзка можем да търсим, нали, някакъв паралел с днешното време, дотолкова доколкото и тогава е имало свободно движение на граждани между отделните европейски държави. Единствено, поданиците на Османската империя и на Русия са притежавали паспорти. Другото, което е, че заветната цел на Русия
е Цариград и проливите. Нещо, което за малко ще се случи в края на Първата световна война, ако тогава не се сбъдва революцията в Русия. Всичко това е преднамерено. Дори ще ви кажа едно отклонение, което ще направим. Не знам дали знаете, че доктората на госпожа Людмила Живкова се казва англо-османските мирни договори за последните 500 години. И винаги витае във въздуха една мисъл, че може би точно за това, за да не се разкриват какви са били взаимоотношенията между Англия и Османската империя, взаимоотношенията им, защото тогава в момента министър-председателят на Англия се казва Дизраели, чист англичанин, а пък една голяма част в Османската империя, ръководството не от някакви турци или нещо друго, ами други етнически модели. Но все пак, Англия винаги е заставала на страната на Османската империя. Защо днеска в България има толкова хора, които са любители на англосаксонския модел? Господин Дръжев. Не мога да кажа защо има толкова много хора, пък и не знаем много ли са или не са много, защото в България, както се казва, има винаги една огромна група, които са с вас, които сте на власт. Така че откъде задуха вятъра, натам обръщат глави. Аз много обичам този вид, нали, циганския и приказка на циганите. Ако не беше 9 на 10 септември става въпрос, всичкото циган партизан беше. Тъй, в Българията се излюпиха толкова демократи, мачервени, зелени, пембяни, колкото никой не е предполагал, че може да съществува в една такава малка държава. И изведнъж отрицаха едни привилегии, от които всички са добре облажени, а да не говорим за приватизационните хапки, които бих казал, че отровиха българската държавност, но пък нахраниха добре на огромна група хора. Аз не искам да противопоставям тая дата сега на Англия или на Русия. Не бива. Тази дата е чисто българска и присъединявам така моето виждане към мнението на историка, на господин Боев, че наистина това е една духовна дата. Тази дата ние трябва да я разглеждаме точно в духовния смисъл, да не изпадаме в подробностите нито на икономистите, нито на историците. Събитийността е друга страна, духовността обаче наистина е голямото завоевание, защото възражда всъщност българската духовност. След тази дата българите започват с ново самочувствие да изграждат третата си българска държава. А пък ако трябва да се заравяме в всичките условности на битките между империите, ама кой какъв интерес преследва, ама защо и какво му струва, трябва да тъгнем от откриването на нефта, двигателите с вътрешно горение, оттам нататък уличното осветление, защото това е темата общо взето на битката, тъй като всички се насочват... Но те не са променили, господин Дръжев. Но нека да го оставим това настрани, защото там ще изпаднем наистина в едно дребнотемие. А пък тази дата е наистина много светла и аз изцяло се присъединявам към господин Боев. Духовността е най-важният символ. Да. Господин Костадинов, вие на същото мнение си. Само трябва да се издига в... Това и не трябва, защото има една много хубава българска поговорка, че когато днеска човек живее, ако не си разглежда историята, той няма бъдеще. Така е, безспорно. Аз ще си позволя да разкажа една история, която съм писал много пъти по повод на освобождението на България. Историята за двамата братя, жертви в руско-турската освободителна война, Иван и Емилиан, които Иван загива, една от жертвите на обсадата на Плевен, като в Плевен са запазени иконите, които майка им е подарила, когато те тръгват на война. И иконата на Иван стои там още, да се казва, от създаването на музея. Обаче тук идваше в България кореспондент на Аганьок на времето, това са 90-те години. Да.
И той се е трогнал от тази икона. Тя е една обикновена дървена икона. Отзад с надпис майката пише, нали, дар за детето да го, да го пази. Обаче не са го опазили светците. Този, можем да кажем вече, светец за, за, загинал на пантеона на България, за свободата на България. Но намират другата икона, която е спасила Емилиан, който умира в Русия от раните си. И тази икона сега е дарена, руснаците я дават, и, и двете икони на двамата братя стоят в плен кутия, че прямо може да ги види. Истина, изключително пократителна история и точно в това, което каза и колегата, колегите, в духа на това, че този дата не е просто казионна, това не е някакво събитие, просто историческо. Това е плът от плътта ни, някакво много силно вкоренено в, дълбоко в нас чувство за съпричастност към някаква сакрална зона, зона на, на чистата саможертва. И не случайно България е осеяна с тези скромни паметнища. Бургас е най-красивия и най-скромен паметник е този до Летния театър, където е бил лазарета и където маса хора са умрели от раните си, които са жертви на наранявания, на недохранване, на болести по време на войната и така. Затова ние с тези евроатлантически ценности, с тези някакви опит да се превърнем в западна държава, като че малко се отлепваме от материка, който е естествения ни, езиково, а и вече духовно. Исторически. И духовно, ако приемем, че ортодоксията е актуална в България, както става все по-актуална в Русия и в Гърция. Мисля, че подобряването на отношенията с Русия е проблем, който, разбира се, за България е много съществено. Той е глобален проблем за света и, и се вижда, че това, което Тръмп казва или се опитва да направи, е продуктивно, защото опасността за Америка, че Германия и Русия могат отново да започнат да работят ефективно заедно и това ще постави англосаксонския свят в едно не така привилегировано положение, каквото е сега, съществува. И този, този въпрос, колкото и да не се признава, всъщност е разлома, по който върви разпада на Европейския съюз. Едно пропукване има, което се видя най-много чрез Брекзит. Но, но то като че се задълбочава. И това, което се случва в и което ще се случи на предстоящите избори, потвърждава това пропукване и някаква част от Европа, която настоява за едни добри отношения с Русия. Русия преди беше дъмгосвана като комунистическа. Сега тя не е. Тя даже е много по-дясна, отколкото е управлението, да кажем, в Германия или в Италия, пък да не говорим. Така че много, много и различни интерпретации може да, да търсим около участието на Русия в нашата история и около участието на Русия в сегашното ни съвреме, което е на практика минимализирано до край. И затова има, разбира се, тъжни причини за мен лично. Да, защото аз може би мисля малко по-различно и защото смятам, че православието наистина е в култ и той трябва да се превърне в култ, защото по време на Балканската война, тогава 6 милиона България, има 600 хилядна армия, от които най-голяма част това са доброволци и които се връщат от чужбина. Господин Баев, смятате ли, че днес нашето поколение, ако не дай си Боже, има война при 7 или 8 милиона население, ще можем да съберем такава армия? Този въпрос е доста труден, така както го поставите. Аз, не, не, вашето мнение, аз не искам моето да мнение, кажа, че... Да, моето мнение е, че... Ние не сме забрали да си кажем мнението, ние не можем да твърдим. Да, в продължение на това, което беше казано, за войната на духа, мога само да посоча надписа, който стои на руския паметник в София, и той, където пише не нам, не нам, а имени твоему. Това означава, това дава отговор на всичко, свързано с нашия разговор днес. Да, точно. От една страна. Аз вярвам, че както и преди това въодушевление, което е е било по време на Балканската война, в защита на една справедлива кауза,
е изконна българска ценност и не дай си Боже, ако се случи, защото войната, пак казвам, че тя трупа на понякога, когато на можем да наричаме добра, но никоя война не е добра. Ако погледнем от гледна точка на жертвите, които са дадени, така че смятам, че от тази гледна точка и духа, българският дух е запазен. Просто живеем в едно така либерално общество, общество, в което свободата е издигната в култ и в едно информационно общество, защото такова е сегашното глобалното общество. Този дух няма да изчезне. Аз познавам много мои приятели, които са готови във всеки един момент да защитават българското. Аз съвършвам господин Дръжев и искам да питам според неговите разбирания. Може ли хора, като управляващи до сега, няма да казвам оцветявани, а по принцип, може ли да се счита, че тези хора ще дадат привес да се излезе и да се работи за родолюбието, защото много често за тях това е територия, това е някакъв регион и така нататък. За тях не е отечество, не е родина. За народа да, но за тях не е. Това е регион, за тях е място, откъдето може да се докарат доходи. Господин Ников, те са едни и същи, които да, управляват до сега. Да, когато говорим за свобода, трябва точно това нещо да си кажем. България победи не е идеология. Победиха кариеристите. Кариеристите убиха идеалистите. Това случи на 10 ноември. Цвета няма значение никакво. Става дума за един маскарад. Общо взето цветови маскарад. Като гей парадите. Долу-горе, така аналогията е в тая посока моята. А ценностната система, тя върви с държавността. Разграбването на и унищожаването на една държавност е на първо място унищожаване на ценностна система. Затова ги няма онези ценности, които са държавно-творческите. Защото 6 февруари това е именно утвърждаване на ценностната система. Точно така. Да се знае, че православието ще доминира, че приятелството, че възмездието, че всички са равни, както го иска Ботев, нали, под закона български, че в крайна сметка не се делят хората, кой от какъв етнос проистича, защото нали, в Османската империя все пак османския етнос е имал привилегията и така нататък. Тоест, логиката ни на тази дата трябва да бъде отново да възстановим тези ценности, които градят държавността и които опазват българския народ, съхраняват го, защото всичко друго е ефтина популизъм и пропаганда. Ние трябва да възстановим държавността, да си върнем онези, които избягаха, защото това са основно икономически емигранти. Отново да създадем възможностите в глобалния свят, българската държава и българския етнос да получи своите добри доходи, да получи своето подобаващо място и в културния живот, защото българи са създавали културата, духовността, в писменността в много държави. Точно така, да. И аз затова и не случайно подчертах, че нашата признателност към Русия и руския народ върви ръка за ръка с тяхната признателност към българите и българския народ, защото Свети Киприан тръгва от България, братите Кирил и Методий отиват от България, т.е. създаването на държавността е ръка за ръка с българите и не се знае докъде свършват българите, откъде започват руснаците. Там малко са размити, бих казал, корените. Да. Така че те са плът от нашата плът и ние сме плът от тяхната плът и според мен трябва да възстановим тези връзки и възможности. Господин Костинов, съгласен ли сте, че на 6 февруари е основата на създадената държавност в България? А днес ние съвсем така. Все пак 6 февруари е свързан с Бургас конкретно и с Бургаска община, първия кмет. Но говорим по принцип за значението на руско-турската война от 1877-1878 година. Трябва да кажем, че
освен саможертвата на братята Русия и финландци и румънци. Румънци, украинци участват. И не трябва да забравим българското опълчение, за което не казах ни една дума и което трябва да се спомене сега, да, много сериозно. Вярно. Защото вие казахте, какво би се случило, ако не дай Боже, България е застрашена и България трябва да се отбранява. Нещо, което ми струва много възможно. И даже скоро приказвах с един мой приятел, еврейски офицер, който живее в Израел, обаче така поназнае в български. И той много пъти ми каза, бе, вие сте интересна работа, българи. Такава хубава държава, такава земя, такива дадености, природни и човешки, такъв един красив народ, чисто. И сте се оставили и разчитате някой друг да ви пази държавата и границите. Абе, вие какво имате ли? Вие тук сте до най-мощната армия в света след американската. Тя е тук на 200 км. Така, да? И вие си въобразявате, че може някакси така да ви се размине тази райска земя. А ние си подарихме на македонците танкови. Сега тия танкови може да не са били първа хубост, обаче те чувства, ако щетки... Ама ние самите сме ги купували, защото... Чувства антикварно да имат дава, значение. Да? Аз може да бъдеш, ги дадат, те ги направиха на скрап, естествено. Ма как антикварно? Няма такова нещо. А пък да не говорим, че да, пък можеше да си бъдат сега по границите. Ма всичко си струва пари, има пазари, само че такава беше явно директивата, командата беше така на новите еничери. Това е точно национално предателство. Разбира се, точно така. И виждаме, че участието на българина в войната преди 139 години е активно. Даже е до такава степен, че руснаците не въоръжават всички желаещи. Защото те може би се страхували, че все пак това население доскоро робско, сега с някакво оръжие ще се разхожда. Но след Шипка отношението се променя. И всъщност това поставя основата на българската армия и на българската войска, която показва по време на сръбско-българската война смайваща ефективност и свръх способност да воюва, както пък да не говорим вече за последвалите войни. Така че въпросът за тази субектност на самите нас, съзнанието, че България е малка, много е ценна, много е красива и много е уязвима, като че ли сме го оставили на исторически такива дискурси, като че ли то има някой. Какво ще дойде Германия да пази България? Кой е този? С Русия сме в почти едва ли не в главен враг в момента. Нашето предаване, благодарение на доста от запасните офицери и така нататък, винаги сме поддържали тази теза. Възстановяване на българската армия. Разбира защото се. Този, който няма своя армия, това не е. Абсолютно, това е най-важното за цялата държавност. И това точно това нещо трябва да се мисли. Не, да. Не, то е измислено. Значи аз, господин Николов, си позволявам така да вметна, когато някой започне да учи българите как се пази граница. Аз казвам, 1300 години тая държава воюва. Тя създава валове. Тя създава защитни съоръжения. Вие ли ще дойдете да учите? Когато някой каже, абе, тук трябва ограда, пък там трябва от това, пък така, пък онака. Българите знаят какво трябва не от вчера, не от оня ден. Без значение при коя власт. Зато и не можем да говорим, че някой открил топлата вода или Америка, или каквото и да е било. Армията е част от държавността и тя трябва да съществува. Въпросът е, че технологиите се промениха. От една страна май стана много по-сложно, но от друга и много по-просто, защото технологиите позволяват с много по-малка армия по-ефективно да защитаваш дадена територия. Абсолютно. Това е истината. И да. Ние трябва обаче на първо място да отглеждаме свои държавници. Аз не случайно тук последните два дена с румънските събития непрекъснато ги давам за пример. Просто аз съм правил... Като движение антимафия, аз съм направил най-много протести в тая държава. Да. И аз знам много добре каква е ролята на гражданското общество. Като има гражданско общество, има държавност. Ето това показват в Румъния. Вчера сме ги избрали, имат мнозинство. Утре ги свалят, защото кредита на доверие не са могли да си го изплатят. Направили са погрешен ход, ма отменили постановлението, пито платено. Не е платено. Новите избори ще покажат нови хора. Така трябва да бъде. Си, да. Това трябва да бъде подхода в България, да, по същия начин. Защото наистина трябваше да кажа и малко думи за българското опълчение, но наистина в края на нашето предаване
Нека да кажем по някакво думи, защото българското опълчение дава над 4000 човека жертви. Българското опълчение участва в доста от битките, включително и при Плевен, включително и на Шипка и на много други сражения. И в края на нашето предаване означава ли, че опълчението е в основата на българската армия? Разбира се. Разбира се, че опълчението е в основата на българската армия. И аз лично смятам, че просто голямото разстояние между България и Русия, знаете, че в крайна сметка основата му е в Самара сложена там, подаря знамето. Тоест голямото разстояние не създава възможност, нали, за организиране на така по-масово опълчение. Но българите са добри войници и умеят да водят войни от както съществуват държавите. И сме го доказали в последствие. Въпросът е, че политиците ни вечно са били с някоя еничарска, бих казал, закваски, оттам идват проблемите на нашата държава България. Господин Костадинов, трябва ли благодарение на опълчението да си сложим едно побица на охото и да възстановим българската армия? В края на нашето предаване това е въпроса. Значи въпроса с... Защото свободата иска и гаранция. Участие на България в НАТО е въпрос, който не подлежи на дискусии. Не обсъждаме в кой съюз участваме. България така или иначе участва в счита се най-ефективната армия, съюзники на най-ефективната армия, имам предвид американска. Сега проблема, както тук вече стана дума, е необичайното движение на Турция, т.е. превръщането на Турция в нещо доста различно от стандартите на НАТО. Защото в Брюксел натовски турски офицери се крият от собствените си, собственото си командване. Е, някои от наши пък... А ние пък ги предаваме обратно. Ние ги даваме. Тоест, като че ли този така либерален, тази либерална симфония, как НАТО е една много така добре организирана, ефективна машина, се пропуква и то постоянно виждаме как се пропуква. И това, разбира се, го усеща и новия американски президент, който организира среща точно сега. Предстои среща точно по въпросите на повече средства за НАТО, т.е. усилване на отбранителната способност на НАТО и възможността да реагира на всякакви агресии, като тук основно се визират агресии от не от Русия, която никога не е нападала, а тя е нападана, а от арабския свят и от света, който организира терористични актове. Но нека да дадем думата и на колегата, защото... Да. Аз много се радвам, че поставихте въпроса за опълчението и за армията, защото освен за мен основното в държавността е освен националната сигурност и образованието. Точно. Ние трябва да имаме едно образование, което да отговаря на днешните тенденции глобални, да образова младите хора, да създава чувство за принадлежност към една история, нека да припомним само, че България винаги е била тук. 1300 години е единствената държава в Европа, която не се смени. Така държавност. Да. Така че, за да се постигне всичко това, за което говорим, аз залагам най-вече на образованието, на едно по-патриотично образование, в което българската част ще бъде по-широка от тази, която е в момента, тъй като в последните години наблюдаваме урязване на доста неща както в учебните програми по история, така и по български език и литература. Ключови стихотворения, с които сме израснали и които дават самочувствието и самочувствието, българското самочувствие, вече не са част от изучаваната задължителна част. Но в българската армия, извинете, че я прекъсвам, имаше политическа подготовка. Там също имаше обучение за това, което говорите, на патриотизъм. Да, днес така е. В армията няма такова нещо. Според мен, ако не е възможно да отново да се възобнови армията така, както преди, може би е добре да има едно обучение, което да даде начални познания на младите хора. Не само да боравят с оръжие, но и една мисъл за това какво представлява армията, защото армията, аз съм служил в армията и знам, че
дисциплината е основното. Преди всичко приучава към дисциплина и към спазване на определени норми и правила. Точно така. И в края на предаването, мисля, че това бяха думите на Ботев, свободата иска караджа. Караджата. Нека всеки от нас да помни това, че преди всичко ни трябва да пазим свободата си. Приятна вечер.